Добро утро, прекрасни хора! Вярвам, че ако си наблюдавал мислите си през изминалите дни, всъщност си открил, че вътрешният ти монолог е малко повече негативен, отколкото позитивен. И това е съвсем нормално. Сигурна съм, че много често хора си задават въпроса: защо живота ми е толкова труден, защо живота ми е толкова тежък, при положение, че аз съм толкова положително настроен човек? Да, ама не. Когато започнеш да наистина да изследваш характера на твоите мисли, защото твоите мисли са онова, което ти се случва, когато никой друг не те слуша и когато никой друг не те вижда. Твоите мисли са нещо абсолютно съкровенно и в твоя мисловен вътрешен монолог ти си абсолютно самия себе си. Затова е толкова важно да погледнем какво се случва там, да погледнем вътрешният ти монолог, защото това е разковничето към това дали се чувстваш удовлетворен и щастлив от живота или не. Много хора се заблуждават, заблуждавайки другите хора, заблуждавайки колко са усмихнати и позитивно настроени, всъщност дори се умяват да заблудят и себе си. Но когато човек започне да наблюдава игричките на ума, когато започне да наблюдава вътрешния си монолог, ще осъзнае, че далеч не е толкова положителен, колкото си се представя. И това е съвсем нормално. Аз никак не толерирам идеята за съвършенно позитивни хора, така както в платното на живота ти няма само черни, сиви и бели краски, така те не са и само розови и златисти, например. В платното на живота ти има абсолютно всички възможни цветове и цялата палитра от цветове, и както сме си говорили, точно там е вкуснотийката, точно там е тръпката от живота, точно там е прекрасното. Да изживяваш пълноценно цялата палитра от цветове и да се научиш да им се наслаждаваш, да се научиш да ги наблюдаваш на първо място. Така че това е първата стъпка, да осъзнаеш кой всъщност си, защото вътрешният ти монолог те определя. Вътрешният ти монолог може да ти покаже реално кой си ти, какъв човек си ти, какво е естеството на твоя вътрешен живот. Когато наистина започнеш да наблюдаваш този вътрешен монолог, времето, в което знаеш, че абсолютно можеш да бъдеш откровен със себе си, защото това е времето, в което никой не те слуша, никой не те наблюдава, това наистина си самия ти, без маска, без грим, без да си в някаква роля, тогава истински ще разбереш защо ти се случват нещата, които ти се случват в живота. И ако тези неща са хубави, разбира се, очевидно вътрешният ти монолог става все по-положителен. Ако обаче тези неща не са чак толкова хубави, ще откриеш причината за тях. Какво е важно да започнем да правим от тук нататък? Това е тема с продължение, така или иначе, но нека да започнем от някъде. Първото нещо, когато човек осъзнае, че вътрешният му монолог не е толкова положителен, колкото той си го е представил, е да започне да упражнява контрол. Това е най-голямата грешка, която можеш да направиш. Да започнеш да контролираш твоите мисли. Колкото повече знаеш го от опит прекрасно, колкото повече се опитваш да се съпротивляваш на нещо, колкото повече се опитваш да контролираш някакви неща, толкова повече ти влизаш в нискочастотната вибрация, а когато си в нискочастотна вибрация, тази енергия на съпротивление започва да привлича още от същото към теб. Тоест, това, което ти казвам, е, че контрола, упражняването на контрол със сила е нещо, което няма да ти свърши никаква работа, така че по-добре въобще този вариант на този етап го пусни малко по-настрана. Не можеш да контролираш твоите мисли, защото ти упражняваш сила, която е в нискочастотната вибрация. Но можеш да предлагаш други мисли. Можеш да насочваш вниманието си в друга посока.
Усещаш ли, че това са две абсолютно различни частоти на вибрация? В едната, упражнявайки контрол, ти вибрираш в нискочастотната вибрация. Ти изразходваш огромно количество енергия, което в същото време няма да ти донесе кой знае какви резултати. Но когато се опиташ да предложиш на ума някаква друга мисъл, когато му предложиш някаква мисъл, която да го насочи в друга посока, ето тогава ти вибрираш в съвсем друга частота, високочастотно вибрационна, и в същото време ти насочваш твоята мисъл, твоят ум към нещо, което звучи приятно. Тоест ти постепенно навлизаш в една друга частота. И когато вземеш тази мисъл и когато я задържиш за малко в ума си, тогава започва да се случват прекрасните промени. Да започнеш да насочваш вниманието си в друга посока, това е като да упражняваш мускулите си. Абсолютно същото нещо. Много е важно да вземеш подходящата тежест, когато решиш да упражняваш мускулатурата си. Много важно е, когато започнеш да практикуваш йога, например, да избереш подходящата практика за теб в момента. Защото сигурно ти се е случвало, когато решиш да надскочи своите възможности, защото си супер ентусиазиран, ти отиваш и взимаш много по-голяма тежест, отколкото в момента са твоите възможности. Разбира се, тогава много бързо ентусиазма ти се изпарява, а ти не постигаш почти никакви резултати и много бързо се уморяваш и много бързо цялата тая работа приключва. Много важно също така е да не взимаш тежест, която е прекалено лека за тебе, защото това също е демотивиращо. Когато тежестта е прекалено лека за теб, тогава ти няма как да провокираш себе си, да надскачаш по-мъничко себе си, да се надграждаш себе си всеки път по-малко, и тогава ти отново ще се усетиш демотивиран и отново цялата тази работа много бързо ще приключи за теб. Приеми го като един флирт със самия теб. Приеми цялата тази игра с твоите мисли като един флирт с твоите мисли. Започни на първо място да ги приемаш. Започни да приемаш себе си. Да, разбира се, всеки човек има негативни мисли. Аз също. Всеки човек има цялата палитра от цветове в своята картина. И това е съвсем нормално. Приеми какви са твоите мисли, какво е естеството им. И след това, когато се научиш да ги наблюдаваш без контрол, просто започни, приемайки това, което е в момента, да предлагаш нови, приятни и позитивни мисли, които да влизат в ума ти. Просто насочи вниманието си, вземи го от негативната посока и просто го пренасочи в друга по-позитивна посока. Тоест, представи си платното на живота ти, в което има абсолютно всички цветове, които можеш да си представиш. Имаш силата и правото да махнеш вниманието си от тъмните краски и да го насочиш в по-светлия сектор, в сектора с по-прекрасни и ведри цветове. Ето това е тайната. Започни да си играеш с тази техника. Започни просто да предлагаш нова мисъл, просто да предлагаш нов фокус на вниманието си. И отново забележи, предлагаш, а не контролираш. Това са две коренно различни частоти на вибрацията. Просто предлагай, предлагай. И още нещо. Опитвай се да се случва следното. Всеки следващ ден, ако да кажем, установяваш, че в момента, да кажем, приблизително 70% от твоите мисли са предимно в тъмната и негативната сфера и около 30% от твоите мисли са в цветната, светлата и положителната сфера. Не се опитвай веднага да направиш мислите си 100% положителни. Първо, това е невъзможно и второ, няма смисъл. Няма смисъл човек да бъде прекалено положително настроен, защото това не е естествено, това ще бъде една поредна лъжа. Всички ние имаме цялата гама от краски, цялата гама от емоции. Приемай ги, но това пък и което се опитвай да правиш е,
Ако днес си 70 на 30, опитай се в следващия момент, в следващия ден да имаш 75%, т.е. да имаш 35% положителни мисли и 65% не толкова положителни. На следващия ден да имаш 40% положителни цветни мисли и съответно 60% негативни. И така малко по малко да започнеш да изравняваш. Нека процеса да се случва постепенно. Нека процеса да се случва с разбиране към теб. Нека процеса да бъде, когато тренираш този мускул, да пренасочваш мислите си, да ги пренасочваш в друга по-положителна посока, да предлагаш по-приятни и по-положителни мисли. Нека това да се случва съобразно твоите възможности и мястото, от което тръгваш. Не го прави наведнъж, не го прави с някакви гигантски крачки, защото това ще те демотивира и много бързо ще си изразходвал силата, енергията и мотивацията си. Започни с малки крачки и когато усетиш, че да, вчера моите мисли бяха 70 на 30, но днес са 65 на 35. Тогава да се наградиш, тогава да осъзнаеш стъпчицата, която си направил. Започни да се наслаждаваш на този процес, направи го съобразно твоето място, където се намираш в момента. Направи го стъпка по стъпка, започни да изграждаш себе си с малки стъпчици, но без да спираш. Вземи натоварването за теб, което ще ти бъде достатъчно добър стимул, за да продължиш да го правиш, защото това е важно за теб. Защото ти знаеш, че твоите мисли сътворяват и изграждат картината на живота ти. Защото ти знаеш, че естеството на твоя вътрешен монолог създава и има силата да сътворява твоята реалност. Но и нека тая тежест да не бъде прекалено силна, нито пък прекалено слаба, така че да можеш да изминаваш много-много дълги и вдъхновени разстояния. Това е смисъла на всичко. Практикувай, упражнявай се, предлагай, а не контролирай, предлагай по-добра мисъл, а не контролирай. И виж как всичко ще започва да се случва все по-добре и все по-добре с магически резултати, които ще започваш да виждаш в твоя живот. Струва си, повярвай ми, да започнеш да градиш себе си. Струва си първо да осъзнаеш откъде започваш, какъв е реалният ти вътрешен монолог, без да се самозаблуждаваш, без да се опитваш да се изкараш много по-прекрасен, отколкото си. Като приемаш и своите сиви и по-тъмни страни, всеки има такива нюанси. Никой не е само добър или само лош. Всеки човек в себе си има цялата палитра от цветове. Важно е първо да осъзнаеш кое е мястото, откъдето тръгваш. И след това с постепенни крачки, с много разбиране към себе си, да започнеш да изграждаш твоя мисловен поток, твоя вътрешен живот, да започнеш да изграждаш и да сътворяваш истински живота, който е твоя живот. Ти рисуваш платното на живота си. От теб зависи какво ще избираш да правиш. Да, на него има и тъмни краски. Всички ние сме минали през много тежки периоди в живота си. Но ти имаш правото да избереш, да предложиш по-добро място, към което да насочиш вниманието си. Ето това е твоята сила. Ето това е истинската сила, с която разполагаш, за да твориш платното на твоя живот. Много вярвам, че това лайфче те е намерило в подходящия момент. Много вярвам, че това лайфче ще ти бъде истински полезно. И не приемай всичко това, което казвам, просто като едни красиви, прекрасни думи. А осъзнай мястото, където се намираш и започни малко по малко да се движиш напред. А аз ще продължавам да ти помагам, да те съпортвам, да ти давам вдъхновение и кураж и знания, разбира се, най-вече знания, за да продължиш напред. Защото този живот, който го живеем, си струва. Защото живота е прекрасен. Защото живота е истински магичен, дъгичен и вълшебен. Желая ти да живееш един вдъхновяващ и прекрасен ден. Вълшебен ден! До скоро!